Ето ярък пример за това, че са ни създали илюзия за свободата на словото са различните хумористични шоута, в които уж имаме право да се смеем на всеки политик, на всеки известен човек, на властимащите, но всъщност шоуто си е шоу. Него винаги някой го поръчва и винаги възложителя плаща за поръчката, а този, който плаща, той поръчва и музиката. И това определено не го правим ние с вас. Ние просто нямаме такива пари и такава власт да плащаме за такива шоута и такива поръчки. И ако погледнете същността на тези хумористични предавания, тогава всъщност техните възложители са точно тези, на които като че ли ние се смеем. Тоест, те контролират този процес. На какво конкретно се смеем? Ние сме като маймунки, които са ги изложили да седят в прави редове и са им показали на какво трябва да се смеят и ние се смеем.